Вървим към финала на един разговор с Джо Пол Фриман, който има много значения. Едно от значенията, Джок, е, че ти всъщност си дошъл тук, пак те питам, защо на 19 години? Защо? Тук, в момента, тази вечер, в България, преди 12 години. Да, защо? Първия съм дошъл в България 2006 година. Така. Като турист съм бил в Турция и случайно идва в България и срещнах с хора в Самоков и те са станали мои приятели и аз живах тук с тях. И тогава, нали, аз не мога да намеря работа, не мога да намеря пари и съм имал работна виза за Британия и съм отивал на Британия и там съм получил отпуска и съм върнал да празнува Коледа с мои приятели в Самоков. Те са ми поканали при тях, за да празнува Коледа при тях. И за това съм дошъл. И между Коледа и Нова година се случи този. Идвахме в София, за да видим една приятелка, която трябва да пътува рано, следващия сутрин. И ние за това идвахме в София, да сме по-близо до летище, за да не пътуваме рано, от 4 сутрин от Самоков до София. И тази вечер търсихме за един приятел, изгубил се, и ние търсихме за него и тогава аз видях нападението срещу този човек. Срещу това циганче, заради което ти се застъпи. Да. Нали? Кажи ми, моля ти се, защо в затвора беше толкова трудно за теб? И защо ти си се заел да защитаваш правата на българските затворници? Понеже аз в предишни мои предавания, в други телевизии, съм се занимавала с правата на българските затворници. Знам за какво става дума. Да. За мои първи 8 години затвора и началниците, Министерството на правосъдието категорично отказах да ми даде работа. Работа да ти дадат? Да, 8 защо? Години. С работа идва и намаление на пресуда. Закон пише, че всеки затворник е дължен да работи и да получи съответно намаление на пресуда, т.е. да работи 2 дни, това се брои изтърпяване на пресуда като 3 дни. И също да има работа, човек има малко почивка от килия, нали? Излиза на работно място и има някаква... Разнообразие. Да. И за това беше хем начина да ми държи повече време в затвор, а хем психична тормоз от страната на властите. Имал си много силна мотивация да оцелееш, очевидно. Да. Какво те държеше най-много? Какво? Това е малко сложно въпрос, но... Не го разтягай. За мен лично, просто аз разбрах бързо, че това беше текен целта да ми смачкат психично и може би от инат аз не иска да върнат в това, каквото те искат аз да бъда. Нали? Да се превърнеш в това, което те искат да бъдеш. Примерно, пречупен човек. Да, в 2015 година, когато беше скандал предизвикан от египките, когато съм бил номинирана за човек на година, и различни фашисти също са участвали в това. Тогава съм казал по интервю, че точно така, че те каза, че си лош, че си лош, че си лош. И аз да не стана лош, трябва много психично да бори. Да си устойчив. Да. Кажи ми, моля ти се, защо точно футболните агитки? Имаш ли вече отговор на този въпрос? Mm-hmm. Защо в футболните агитки се води този тип агресия, национализъм и расизъм, които доведоха най-сетне публично до скандала, расистския скандал от мача България-Англия, та стана ясно и на света, че това са някакви особени убежища на такъв тип латентно насилие, латентен нацизъм. Защо се случва това? Кой ги използва тези агитки? Да, първия мислим, че всеки страна на света, не само Европа, но всеки страна на света има проблем с такива хора и такива фашистски агитки. И
нали, нали, групи, но проблемът е, че да, отговор от страната на български власти, мислим, че беше Български футболна федерация, не знам хора от там, те са казали, ами и Британия има расисти в тяхен футбол и кой се тек да съди да, нас така и така нататък. Ама разликата е, че в Британия има строги санкции и мерки срещу расизъм в футбол. Веднага тези хора щеше да бъде арестувани и щеше да получат някакви присуди или някакви наказания. Разликата в България е, че тези фашисти, които нали, толкова нагъл показват нацистски поздрави и извикат расистски думи. Лозунги, да. Просто отръгват без публично, обърнат гърб към камера, дават среден пръст, като нали, както господин Каракачанов, дават среден пръст и тръгват от стадиума. И сега арестуват някой и излиза, че той е някакъв близнак. И аз съм сигурен, че както другата дело от 2010 година, няма да приключи. Да приключи. Да. Добре. Разбирам те. Само ми кажи, имаш ли своето обяснение? Да. Защо, например, на протестите в подкрепа на избора на Иван Гешев за главен прокурор, да, имаше толкова футболни агитки? Това е мое мнение, но на мое мнение много от агитките, те са най-големи хероин дилери в София, в България. Най-големи какво? Продават хероин. Така ли? Да. Наистина ли? Сигурен ли си в това, да, което, да, говориш? Да, да. Даже те са карали между им, вътре в техни клубове, заради това, че някой отказа да продава хероин, а други не. Те са най-голями организирани престъпни групи в момента в София. Те са организирани от по-голями хора, но тези агитки работят купуване на гласове, срещу 40-50 лева купуват хора да идват на протести, където и каунтер-протести най-вече, идват, да, на каунтер-протести. Така. Разпространение на наркотици. Продават наркотици. Сигурен ли си в това, което говориш? Разбира се. Имаш ли доказателства собствени, поне своя опит за това? Освен това, че съм живал с тях. Толкова хора от агитките на Левски, които са изтърпили присъди заедно с мен в затвора, и те сами ми казват, защото за какво да страхуват, защо да лъжат. Това е много сериозно нещо, понеже не можем повече да удължаваме то. Един нацист с нацистка татуировка и свалил тениската му и показал нацистка татуировки там на протест да подкрепя прокурор Гешев. И ако този човек е нападал мене, защото съм левичар или защото съм познат от телевизора, аз каква надежда ще имам аз да търсим справедливост от прокуратурата, щом той излиза на протест да защитава... Да защити господин Гешев. Да защитава прокуратурата. Това е риторичен въпрос, Джок. Не е риторичен. Според мен това е случило. Аз няма да получи никакъв справедливост и ще да получи 20 годишен присуда. И искаш ли това да останеш в България, ми кажи? Да, искам да останем в България, който малко е ирония на всичко, че те хем иска да ми гонят, а хем иска да ми държат. Но обичам България, обичам бугри и не съм срещнал с никаква омраза на улица. Даже напротив, хора идват и ми стискат ръка и искат да снимат с мен и ми подкрепят, пожелават успех и да съм жив и здрав. Ще се занимаваш със своята организация по защита на правата, така ли? Да, имаме голяма нужда от организация, която ще защитава правата на лишен свобода. Защото в момента няма друго. Има организации, които защитават общи каузи, нали, човешки права, но нямаме организация. Ако утре си арестувана, към кой ще обърнеш? Нали? Към теб. Ама ще те екстрадират. Защото принудително трябва да напусне страната и принудително ще трябва може, да останеш. Ще ти давам номерата ми в Австралия и ще говорим международен. Джо Пол Фриман в един, според мен, супер интересен разговор за първи път в Честно казано. Ще чакаме изхода обаче от неговото дело и решението на Върховния касационен съд, защото то ще бъде тест.
Ако върнем в затвора, ще ми посещиш. Ще идваш ли в затвора да ми видиш? Абсолютно ти обещавам. Okay, отгоре благодаря. На всичко го познавам този затвор. Добре. Защото много пъти съм снимала в него, но не ти го пожелавам. Добре. Искам Върховния касационен съд да се произнесе смело по този казус, който вече има отдавна, тъй да се каже практика съдебна. Джок Пол Фриман беше тук. Надявам се да не се посещаваме в затвора, а на свобода и то в България. Нататък. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Ново 20. Десислава Иванчева в пореден съдебен епизод. Дунарит я съдят за уронване на престижа си след изтекъл донос, че тя готвила преврат с тяхно участие. Кой има интерес от този абсурд? Гостува адвокат Николай Хаджигенов. Поетът и издател Румен Леонидов след посещението си в Съединените щати, встрани от маршрута на премиера Борисов. За срещите си с българската съдба от Ватокеяна, за мисията на българите, напуснали родината и за кармата на тези, които останахме тук. Един районен кмет се изправя срещу един недостроен небостъргач. Кой съдия ще свири на този неравен матч? Току-що избраният за кмет на район Лозенец Константин Павлов коментира шансовете ДНСК да събори прословутата сграда Златен век, а комитета да пребори статуквото. Останете с нас, продължаваме веднага след рекламите по Евроком.